Ναι, ναι, με λίγο κάτι. Α, εγώ είπα το πέρασε. Είτε. Κατέριξε. Κατέριξε. Добре, поне че е висока, че ако беше нисичка. Ще ти кажа обаче всъщност защо наистина съм в гората. Хубава девойка, почти като твойка, заспана лежи. Около кулата пръстен от бурен и с много бодли. Макаре, направо боли. Под жената е для, а не знаеш каква е дори. Стигнах ковчег от прозрачно стъкло, а не, няма чупене. Вътре не питай, момиче, какво. Пич няма будене, не е за чудене, макае, нещо се ще изпре. Я е ангел в храм, как се казва, не знам да ми я пази чудже. Макае, чак потича сълзи. Винаги роби на странна особа, която се спи. Ех, без бутите разбирам, това ли те спира, будат ли шокира, що лесно пробирай се с пръчка през тях. Да, но капчик на кръв и припадък е хъм. А теб те е страх от чуче. Да ме карат да страдам. Не забравяме колко нелепо е, даже престъпно е. Искаш го търсиш го, а не пристъпно е. Мърка е, болка е, кръп, а не съм я съзрял. Сблям жена на легло, стъкло, незаслужен провал. Мърка е, явно ще си вървя, пак при моята жена.